Ето кои са гостите в предаването тази вечер. Добър вечер на Таско Ерменков, депутат от Коалиция за България, представител на управляващата партия на мандатоносителя. Добър вечер на вас и на вашите зрители. Последни новини от пленума, който продължава. Добър вечер и на Станислав Иванов, депутат от ГЕРБ. Здравейте, добре добър дошли. Добър вечер на вас и вашите зрители. Здравейте, Магдалена Ташева, депутат от партия АТАКА. Здравейте, добре дошли и на вас. Искрен Веселинов, заместник-председател на ВМРО, която е част от Коалицията България без цензура. Здравейте. Прошко Прошков, Движение България на гражданите, която е част от Реформаторския блок. Здравейте. Здравейте. Уточнение, както вече казах в началото, поканихме всички парламентарно представени политически сили, тези, които излъчиха евродепутати, ДПС обаче решиха да не изпращат свой представител в предаването тази вечер. Време е да започваме разговора. Ще започнем дискусията с данни от вчерашното допитване за датата на изборите, имайки предвид последното развитие на политическите събития, кога според вас е най-добре да се проведат предсрочните парламентарни избори. Цели 70% от участвалите в допитването смятат, че това е трябвало да се случи септември, края на 2014 28,4%, без мнение само 1,3% от участвалите в допитването. В края на предаването ще видим при новата ситуация какви са нагласите на обществото. Господин Ерменков, има ли вече решение пленума на БСП? За това края на юли добър вариант ли е за провеждане на предсрочните избори? Решение на пленума на Националния съвет на Българската социалистическа партия, поне до момента, до който аз бях там, това беше 8:10, 8:15, няма взето. А нагласите какви са? Нагласите са доста разнопосочни. Има дискусия по въпроса дали въобще е възможно чисто технологично да има избори още юли месец. Дали въобще и по какъв начин тези избори трябва да се състоят и дали на първо място трябва да бъде поставена някаква хронограма за изборите или все пак трябва да се отнесеме национално отговорно към ангажиментите, които имаме. Аз смятам, че в момента ние сме в една ситуация, която много добре е определена в изказването на господин Плевнелиев, на което той казва, имаме да решаваме въпроса за бюджета, кой ще го прави, кога ще го прави, имаме да решаваме темата с национално отговорни реформи, пенсионна реформа, здравеопазването, в енергетиката, в администрацията, която очевидно има нужда да бъде подкрепена, и казва, че на заседанието, което той свиква на 17, ако не се лъжа, трябва да се стигне до съгласие за датата на изборите, за процедурата, по която да бъде избран еврокомисар и така нататък. Аз също смятам, че това са приоритетите на българската политика и при условие, че не съществува никаква възможност това нещо да бъде направено в консенсус с всички парламентарно представени партии в момента и тези приоритети да бъдат на дневния ни ред в един малко по-дълъг хоризонт на едно съвместно решаване на национално отговорните задачи, колкото по-бързо отидеме на едни избори, толкова по-честно ще бъде към български избирател. Господин Иванов, ГЕРБ казаха, готови сме за избори по всяко време и все пак юли месец добър вариант ли е според вас? Вижте, аз мисля, че за дата на изборите е коректно да се говори след като има подадена оставка. Към момента сме свидетели на едно протакане на събитията, протакане на това дали ще има, кога ще има оставка и след това да се говори за евентуална дата на изборите. Това, което чух току-що от господин Ерменков, той сподели, че все още съществува въпроса дали да има избори, под каква форма да бъдат извършени, кога да бъдат направени, да бъдат произведени те от една страна. Не дали да ме извинявате, ще прекъсвам. Не съм казал дали да има. Предсрочни избори ще има. Това казахте, е ясно. Казахте, че дали трябва да има избори и по какъв начин да бъдат структурирани. Добре, извинявайте, господин Ерменков, може би не сме се разбрали, но другото, което разбрах, че БСП очаква да има едно съглашателство в парламента, да бъдат изяснени приоритетите, които приоритети да бъдат довършени. Добре, сега включвам останалите в разговора. Само за да довърша, извинявайте, това правителство в момента и това управление няма мандат нито ден да управлява повече страната. Това трябва да има незабавна оставка и тогава да влезем в процедурата, която президента да определи дата. Един уточняваш въпрос към господин Ерменков, след това госпожа Ташева.
Днес премиера Орешарски присъства на пленума на Националния съвет. Той каза ли, че правителството ще подаде оставка утре или в други ден? Не е било на дневен ред премиера Орешарски да подава оставката си пред пленума на Националния съвет на партията. Има съответните институционални... Има съответните институции. Аз това го разбирам, но понеже лидера на БСП каза, че очаква това да се случи тези дни. Той не е говорил и не е бил питан, аз бях там по време на неговото изказване, дали ще подаде оставка или не. Той направи това, което, за което беше поканен, да направи отчет на това, което е направил и какви грешки и какви слабости са констатирани. Нищо добре. Повече. Гдалена Ташева и позицията на Атака. Коментирахте ли днес избори, евентуално края на юли? И защо как вие виждате ситуацията в момента? Позицията на партия Атака е, че България е изправена на кръстопът, на тежък кръстопът. Избори ще има, партия Атака е готова веднага да се яви на избори, ако тези избори могат да посочат правия път, пътя към националното въздигане, към вдигане на доходите на българите, към удължаване на, ако щете, възрастта или времето на живота, оправяне на здравеопазването, социалната сфера, която е в момента една джунгла, дивокапиталистическа. Така че ние за избори сме готови, винаги. Въпрос е обаче, как е получен на тази дата, 20 юли, която се тиражира? Аз не съм чела документите на пленума на БСП, тъй като той, разбираме, още не е приключил, но медиите обилно тиражират тази дата. Ако такава дата е била определена, на мен ми се струва, че тук по-скоро наблюдаваме един опит от страна на лидера на БСП да изземе инициативата от Лютви Местан и Турската партия. Защото горчивата истина, която именно определя нашата позиция, ситуацията в България на този тежък кръстопът е, че ДПС първо заби нож, както си е традицията на тая партия, в гърба на своя коалиционен партньор и второ и най-важно, ДПС ликвидира един голям проект Южен поток. Правителството пада и избори ще има заради Южен поток, не за друго. Прошко, това Прошков. Трябва да е ясно. И още нещо искам да кажа. Ето интервю от 2 юни на комисаря по енергетика Гюнтер Йотингер за Frankfurter Allgemeine Zeitung. Той казва така, в сегашната ситуация, докато в източна Украина има гражданска война, а Москва не признава правителството в Киев, има се предвид неонацистката хунта в Киев, не можем да стигнем до решение в преговорите за Южен поток. Южен поток е ликвидиран и България се лишава от този стратегически актив и от инвестиции за 3 милиарда и 800 милиона евро, защото Русия бива изнудвана от турско-американския интерес. Искам да ви задам, да искам да ви задам. Това е истината. Искам няма да ви задам въпроса. Няма смисъл около краста и да се питаме, ще има ли или няма ли да има избори, ако не посочим истинската причина, искам която да, доведе до да това. Искам да включим и останалите в разговора един въпрос, но ще ви помоля наистина да ми отговорите кратко на него. Много пъти в различни ситуации сте казвали, че подкрепяте кабинета за редица негови решения или законодателни инициативи. Тук в случая премиера каза, че Южен поток трябва да спре, докато той не заработи по правилата, които иска Европейски веднага съюз. Веднага ви отговарям. Вие в този смисъл сега подкрепяте ли кабинета или не? И, например, на вот на недоверие как ще гласувате? Веднага ви отговарям. Премиерът Орешарски абсолютно нищо не е казал, нито е решил. Казаха го трима американски сенатори, Джон Маккейн, Мърфи и Джонсън, които дойдоха след ултиматума, който американската посланичка да... изправи. Не можете да избягате не, от този въпрос, да избягам. Този аспект. Аз... Това е истината. Аз не искам разбирам, да избягам. Разбирам, че това не е политически коректна, но това е истината. Премиер Орешарски не въпроса, нищо дали не е решил. Коректна премиер Орешарски питате, направи изявление и ние всички сме наясно с това. Прошко, прошко. На тримата американски сенатори. Този въпрос ли ми задавате? Що задавам ви въпрос, е свързан с официално заявена позиция и решение от премиера. Прошко, хареса, Прошков. Много ми хареса последните думи. Премиер Орешарски нищо не е решил. Това е май практика в последната една година. Какво е решил в последната една година? И аз днеска... Ще поздравя според мен хората, защото колкото се опитваме да го изкараме на кой била вината или причината за пресрочни избори, една година по-късно аз поздравявам хората, които излязоха година по-рано на площада
и открехнаха част от завеската и казаха, че не искат повече, ги управляват хора, които не упражняват власт, не носят отговорност. Те просто са сложени там да отклоняват вниманието от реалната власт. И ако България не получи правителство, което упражнява власт, а не отклонява вниманието от истинската такава, нищо добро не ни чака. И всъщност година по-късно това се случва. Ако имаше някакво решение, което да бъде взето, трябваше да е взето година по-рано. Ако имаше малко доблест, можеше да се съчетаваме. Ако има избори... Можеше да ги съчетаваме и с европейските избори. Нима някой очаквал, че това няма да се случи. Все пак този крах е жълт картон за управляващите. Това не е вярно. Това е жълт картон, бих казал, да не казвам повече в момента. И ние имаме нужда от стабилност, бързи избори, разбира се. И всичките тия опити на БСП да казват, че са за избори, ако може утре, ако може след 2 часа, са абсолютно логични и обясними. Освен намиганията вътрешно-коалиционни, които не ме интересуват и никой не бива да интересуват от нормалните хора, има и нещо друго. Едно служебно правителство с пълен мандат може би ще пипне в тия невероятно успешни и велики договори, както за Южен поток, така и за други неща. Както и за кореспонденциите между чужди държави и чужди фирми с нашето правителство. Може би ще покаже, че наши законопроекти, което и Реформаторския блок го показа в неотдавнашна изминалата кампания, се пишат от чужда държава. Не ме интересува коя е тя. Била Русия, била Таджикистан, била Америка. Това точно е националното предателство и затова национално предателство в момента се плаща. А приказките, как ще забогатееме, как ще влизат едни инвестиции тук, тези инвестиции ще излезат от джоба ни обратно на нас за един неуспешен и опасен проект. Но не само това е причината. Просто срастването на една власт, която се упражнява съвсем задкулисно. Факт е, че в България в момента не съдиш какво ще се случи по изявленията на политически лидери. Не съжалявам, но не съдиш по това. Съдиш по паричните потоци в държавата и това, по това можеш да гадаеш евентуално какво ще случи с политическите процеси. Не развържем ли този възел? Спешно, с консултации при президента, назначаване на служебен кабинет и избори. Не защото съм против политическата оценка, но сега започваме вече явно предизборните коментари, което е напълно нормално в ден, в който разсъждаваме за избори. Господин Веселинов, избори края на юли. България без цензура каза как е възможно това, това е невъзможно, това е много скоро. Защо? Какво ви притеснява като коалиция? Аз може би трябва да започна от това, че и България без цензура и ВМРО са особено притеснени, че зад кулисието, зад което скочиха хората, всъщност започна да минава в дясно. Пригрупира се доста успешно след евровота и след като очевидно разбра, че за да оцелее, трябва да има промяна на фасона. В този дух не ни учудва изявлението за избори през юли. Нещо повече не ни учудва и учудващия консенсус между основните политически играчи. Тук имаме, според мен, един така неявен алианс на тези играчи за това да се постигне на избори с ниска избирателна активност, да не се чуят политически тези и в края на краищата да се запази статуквото, макар и леко изменено. Пак също зад кулисие променило политическата си ориентация и работещо с друг премиер, който дали ще изпълнява собствените си решения или други, пак ще бъде под въпрос. За нас е притеснително, че всъщност дебата за предсрочни избори някак набързо се претупа причината за тия избори и това как може да бъде осигурено истинско представителство на българските граждани. Беше хвърлена чисто пропагандно тезата за задължителното гласуване, теза, която ВМРО от близо 10 години систематично поставя в всеки формат на изборното законодателство. Беше претупано изобщо дискусията защо хората не отиват на избори. Защо след като имаше и подписка, ако щете за нова конституция, имаше и две последователни вълни на протести, които искат управлението пряко да се избира от хората. Тези неща не се коментират. Гледаме набързо да замутаем нещата, да заметем, да предизвикаме едни бързи избори, да се търси някаква нова стабилност, но стабилност от кого? Господин Бойко Борисов, който се е закичил с кандидатурата за следващ премиер, е одобряван като такъв социолози ти казват от 20% от българското население. ДПС ще му даде още 5% в подкрепа. Тук което, решаваме малко границите на добрия тон. Което ще стане... Всичко това се решава на избори. Тези популистични изказвания ни ще водим на дебат. Това се решава обаче или... и с изборно законодателство, с определение на изборни правила и най-вече с възможност партиите да направите една грешка още в началото. Използват дебата за скорошните избори не е в дясно.
а го поставя БСП. Господин ГЕРБ Борисов казва, че можем да направим избори винаги. Разбрах, за да поздрави Станишев за мъжката позиция. Нали? Дълбоката за това, че той, той каза, че трябва да има незабавна оставка на кабинета и това е коректната позиция. А това, че вие нямате тези заговорения и използвате популистични изказвания, това е лично ваш проблем. Не може да се криете за една фигура. Тези заговорения очевидно нямат тези, които искат скоростни избори. Госпожо Ташева, искате реплика? Кратка, мен, моля, да, след това господин Ерменков. Трябва да отговоря. За мен беше наистина забавно да чувам как един представител на костовизма и известен лобист на Шеврон и Уестингхаус говори за някакво задкулисие. Все пак не забравяйте, господин Прошков, че при вашето управление бяха ликвидирани над 2000 предприятия и над 2 милиона българи бяха прокудени да си търсят препитанието извън България. А колкото до това, че вашите хора, господине, от България без цензура... Аз съм от ВМРО. Ма ви сте в коалиция с Бареков, от това няма как да избягате, опасявам се. Както и вие не може да избягате от коалицията, няма да, с ДПС, която сте. Да, питате защо комитет. Хората не отиват да гласуват. Не знам, какви консултации се проведат да ви кажете. Вашите хора са обединени в една армия, ето от ЦИК, 60858 наблюдатели в кавички. Лично вашия лидер, Николай Тихомиров Бареков, председател на управителния съвет на две такива сдружения, е в едното е мобилизира 8171 наблюдатели, много а в другото от това, че 6963. Нашата вашите кауза, хора си получиха е парите и отидаха да гласуват. А колкото заради... до принципите, чакайте сега. А колкото до принципите, я отговорете, след като вашите двама евродепутати станаха членове на, на групата на британските консерватори, известна с силната си подкрепа. Моля ви, дайте да не превръщаме разговора тета-тет между двама от вас. Каква позиция ще държат? Нашите представители са... Госпожо Ташева, Турция, госпожо Ташева, един момент, един момент. Може би вие трябва да моля ви, един момент. Ние събрахме подписи за този референдум. Един момент, един момент. Искам, прощавайте, госпожо Ташева. Госпожо Ташева, искам да ви помоля, искам да ви помоля всички вижте, за нещо. Каквато и глоба да трябва да плащат хората, ще я плащат, но няма да гласуват, ако тая простотия продължава. Сега, искам не нещо да ви кажа. Не искам... с автомати. Значи, искам да кажа това нещо... Това е абсурд, което се случва в момента. Това е абсурд и това са предизборни неща. Изчакайте сега. Значи искам да кажа нещо, което наистина е много важно за нас. Темата за изборите, които минаха, ние тук сме коментирали, всички ваши партии са си имали представители. Кой какво мисли по основните въпроси, правихме и гласоводител. Моля ви да говорим какво се случва от тук нататък, защото това са въпросите, които задават и нашите зрители, които фактически вълнуват нас. Не защото това е удобно на някого или неудобно на друг, просто е важно какво се случва сега. Зачекнахме тук темата за задължителното гласуване. Има редица зрителски мнения, има хора, които не харесват нито една от сегашните партии. Как ще ги принудите тези хора да гласуват задължително и за кого? Друг въпрос. Защо, един момент само, защо великите партии ГЕРБ и БСП се отметнаха от задължително гласуване да мине през Народното събрание? Изобщо какво стана с задължителното гласуване? Виждаме в момента нагласите на участвали в допитването. Моля колегите да ги извадят така, че да ги видят и нашите зрители. 50% от хората смятат, че с предсрочните избори трябва да се проведе референдум, на който да се реши дали гласуването да е задължително. 47% от запитаните първо да се приеме решение за задължително гласуване и предстоящите избори да са според тези нови правила. Кое е по-правилно да се случи? Дайте бързо да коментираме темата за задължително гласуване. Някога време на задължително гласуване и това бъде консенсусно решение, считам, че задължителното гласуване трябва да започне отведнага. Това е лично мое мнение, разбира се, защото при условие, че всички сме съгласни това да се случи, не виждам причина да го отлагаме, да го правим с референдум, при условие, че това може да бъде решено от Народното събрание на три поредни, ако трябва да се смене Конституция, на три поредни заседания с 75% мнозинство, никакъв проблем няма да бъде сменено. Всичко друго е игра с това дали да има или дали да няма задължително гласуване, да го пуснем в един такъв улей на референдум, пък после което ще да става. Станислав Иванов.
Политическа партия ГЕРБ участва в изработването на този референдум, събирането на подписите. Ние заявихме нашето ясно желание, че имаме воля да дебатираме върху този въпрос, но считаме, че това трябва да стане чрез референдум. Това, което казва господин Ерменков, до някъде е така, но отново се премълчава част от истината. За да се случи референдум с промяна в Конституцията, трябва да се внесе предложение, каквото към момента няма. Най-рано от един месец трябва да бъде дебатирано и не по-късно от 3 месеца да бъде прието. Значи това нещо, за да се случи с 3 четвърти, както каза, което беше коректното в изказването на господин Ерменков, означава, че ако следваме тази процедура, ще се отложи много във времето. Отново се усеща управляващите в момента се опитват да отклонят вниманието на хората от това, че избори трябва да има веднага. Кабинетът трябва да подаде веднага оставка и да се следват демократичните процедури. Една от демократичните процедури е да има референдум по тези въпроси, за които се подписват 500 000 български граждани. Магдалена, реплика и след това госпожо Ташева. Да. Една реплика. Аз сега не можах да разбера Българската социалистическа партия. Мотаме ли се с тези избори, че не искаме да ги правим? Въпрос за оставката на кабинета. От една страна хем ги правим много бързо, че юли ги искаме. Хем не съм сега коментирал ги дата на изборите, господин Ерменков, не ми слагайте думи в устата. Казах, че ние сме готови за избори веднага, когато бъдат насрочени от държавния глава. Ама все пак по-добре през септември, така ли? Всичко останало са спекулации. Госпожо Ташева, за задължителното гласуване. Задължителното гласуване е идея и предложение на Атака, още в, както е добре известно, още от първия ни мандат, 2005-2009 година. Ние смятаме, че гласуването е патриотичен дълг на всеки един български гражданин. Въпросът е, че не е разумно и не е коректно, когато хората отиват да гласуват, ти да ги караш да се произнасят на референдум за изборни правила. Тоест ти казваш, сега вие гласувате по едни лоши правила, което във всички случаи е вярно, но гласувайте за изборни правила. Така че референдума трябва да бъде, ако се провежда изобщо по този въпрос референдум, той трябва да бъде отделен от избора на нов парламент. Защо? Не бива да пестим пари от демокрация. Виждам, че някои хора много така им се осладиха силно фалшифицираните избори през 2011-та, 2-1. Избори в 2-1 създават огромен хаос и възможности за фалшифициране, преписване на секционни протоколи и така нататък. 700 000 тогава бяха инвалидизираните бюлетини на политическите противници на управляващата партия. Така че да, задължително гласуване, но ние искаме да уточним и още нещо. Какво правим, ако примерно от Турция в компютрите на ЦИК постъпят примерно 300 000 секционни или 300 000 гласа? И Анкара каже, ами вие накарахте изселниците задължително да гласуват, ето те гласуваха. Затова ние настояваме задължителното гласуване да бъде обвързано с принципа за уседналост. Да се уточни колко уседналост ще искаме при задължително гласуване. Кратък въпрос към госпожа Ташева и господин Ерменков. Извинявайте, когато гледахме изборния кодекс преди няколко месеца, ние имахме предложение за задължително гласуване с съответните след това последствия, които ще носят тези, които примерно не са гласували. Имам един въпрос. Ако вие сте искрени в момента, тогава защо ме подкрепихте нашето предложение в зала? Какво се случи в тези няколко дни, че вие корено си обърнахте, между другото, в пълен синхрон вашата позиция? Не, аз не смятам, че сме си обърнали позицията. Вие приехте принципа за уседналост да важи само за евроизборите. Кой го прие това? Извинявайте, госпожо Ташева, това го прие тройната управляваща коалиция. Атака, БСП и ДПС. Не е вярно това. Ние гласувахме против и имахме предложения, които аз също взех участие. И тогава вие не ни подкрепихте. Сега е удобният момент. Сега е удобният. Вижте, не отклонявайте темата. Липсата на аргументи не е прехвърляне на топката някъде другаде, госпожо Ташева. Трябва да бъдем искрени пред българските граждани. И ние поставихме въпроса за гласуването задължително. Защо не го подкрепихте? Защо не подкрепихте уседналостта? Защо? Гласуване да бъде съчетано с принцип на уседналост. Защо? Защо, господин Ерменков? Защо не приемате уседналостта? Какво се случи?
Вашето предложение, господин Иванов, беше задължителни избори с награда за участие, не с, а не да, с окей, това. Тоест, това е почти равносилно. Това е почти равносилно държавата да се включи в купуване на гласовете. Не говорим за награда, не принизявайте дебата. Говорим за административна услуга, която може да бъде ползвана от гражданите, които са гласували. Господин Иванов, аз ви слушах, нека да се слушаме взаимно, ако искате. Ако не, аз мога да млъкна. Въпросът е следния. Първото нещо, което е, аз също не съм от феновете на задължителното гласуване, ви го казвам като лична позиция. Защото за мен правото е право, когато имаш право да го упражняваш и правото да гласуваш е съчетано с правото да не гласуваш и когато хората не гласуват, вината не е в това, че те не искат да гласуват, а вината е в нас, политиците, че ние сме направили така, те да се отвратят от нас и да не искат да гласуват. Прошков, и това, и това е моето дълбоко убеждение. Но положителното в едно гласуване задължително ще бъде, че поне ще прочистим избирателните списъци от мъртвите души. Аз наистина се радвам много, че всички са така консенсусни, обичащи демокрацията и честните избори. Имаше нещо повече от предложенията на дори на ГЕРБ като парламентарна сила. Имаше събрани подписи за референдум, в който да се задават подобни въпроси. Значи изробиха с какви ли не аргументи, кои подписи не били валидни, брояха се там на парче. Това беше инициативен комитет. Имаше и леви хора вътре, и десни, и всякакви хора, които казаха, дайте да видим как ще отговорят хората на три въпроса. Ако имаше наистина желание това да се случи, до сега щяхме да сме обсъждали референдум и вероятно да сме го провели с европейските избори. Оттам нататък целият разказ за задължително гласуване. Защо да не го проведем сега? Разбира се, че трябва. Нашата позиция, която изразихме, е, че ние не бихме поставили задължителното гласуване, преди да сме се допитали все пак до тези, на които продаваш лоша стока толкова години подред и ги караш пък сега да я купуват задължително тая лоша стока. Това е някакси несправедливо. Трябва хората да бъдат попитани. Не виждам нищо страшно и при едни потенциални избори, хем това ще дигне самата активност за изборите. Мъртвите души, от друга страна, можеше да се изчистят отдавна, ако се въведеше активната регистрация. Отивам и се регистрирам и гласувам. Следващите избори щяхме да имаме няколко стотин хиляди души, дето не съществуват. И вече няма как да гласуват. Те, нали, всичко това са дъвки. Вижте, знаете ли кои неща в България? Знаете ли в България, в настоящата система, срещу която всичките тези хора протестират и ще протестират, е следното. Кои неща променяме най-често? Замислили сте се всички вие? Най-често в България се променят следните неща. Закона, който е устройство на територията, определя застрояванията. Законите, свързани с здравеопазване, със социалното осигуряване и изборния кодекс. Това са всичките най-катастрофирали системи. Защото винаги се правят на парче и винаги се правят с дребни сметчици, които винаги излизат криви. Така че цялата тази работа в момента, дебата за задължителното гласуване не е желание на господин Станишев. Той дълбоко вярвам, че не го иска за собствената си партия, която намалява подкрепа. Но това не е моя работа да се меся в техните сметки. Въпросът е, че това е намигане, бих казал, към коалиционния партньор. В случай всички го разбират. Искрен Веселинов. Да, действително, дебата за задължителното гласуване всъщност се превърна в дебат за това дали ДПС ще продължава да държи златна такса в българския политически живот. Ма ДПС в поредица интервюта обясниха, че те имат резерв от подкрепящи ги и за тях това не е проблем. Но като цяло, като капсулирана етническа партия, са тази партия, която най-сериозно би била ударена от покачваща се избирателна активност. Няма да имат примерно 10% от народните представители, ще имат 5 в следващото народното събрание. И според мен това е една добра цел, която трябва да се последва, защото Движението за права и свободи не е постигнало нищо полезно за държавата и дори в нощта след европейските избори нашите лидери призоваха за такъв анти-ДПС съюз да се обединят основните политически сили за недопускането за един дълъг период от време на ДПС, поне до неговото пречистване до властта в България. Виждаме, че това е едно добро пожелание, което малцина споделя, защото за всички аритметиката след изборната е по-важна, отколкото така идеалните принципи. Но ние категорично заставим зад задължителното гласуване и това е историческа позиция на ВМРО. За първи път ние сме го внасяли всъщност 2006 година, като рядко е получавало, за съжаление, подкрепа в други политически групи. Но освен уседналостта, за която госпожа Ташева спомена, ние искаме да поставим въпроса за образователния ценз. Да, има много такива въпроси на зрители. Трябва ли да се обвържи с образователен ценз? Задължава, обявява за задължително образованието до 16 години. Къде е санкцията за тия, които не
изпълнява тая повеля на Конституцията. Бихме желали също така да се дискутира въпроса за повишаване на активността с включване на тези, които са навършили 16 години. Те са наказателно отговорни. Те са, имат трудова дееспособност, примерно. Те могат да сключват трудови договори. Те имат ред права, но нямат право да гласуват. А това е една будна и активна млада част от населението, която според мен има какво да поиска от политическия живот. Нещо повече в една... Задължителното гласуване, кажете система, само как само да бъде, промяна в закона една или... система, която ние имаме около 6 милиона избиратели официално, около 2 милиона и 400 хиляди са пенсионерите в нея. Нищо лошо към пенсионерите, но според мен трябва да се даде една възможност на по-младите хора и по-младите генерации да имат своето представителство. 2008 година ВМРО внесе това предложение, продължаваме да държим на него. От друга страна обаче, с задължително гласуване или без задължително гласуване, очевидно кампанията ще бъде поне част от нея в някакъв летен период. Дори изборите да са септември месец, пак кампанията ще бъде в отпускарски период. Както се казва, суверена ще е на вилата или на море. Кой печели и кой най-много губи от това, господин Ерменков? Никой не се страхува от избори веднага, всички са готови на избори веднага, но в същото време, ако се направи копи-пейст между резултатите от евроизборите и сега, какво се случва? Вие ме връщате към началото с това, което аз започнах и понеже го казвам като лично мнение, за да не излезе като спекулация, че управляващите се мотат и не искат спешни избори, това кога искам изборите ще стане ясно от решението на пленума на Националния съвет. Аз пак изказвам личното си мнение, че ние имаме достатъчно важни въпроси, които трябва да бъдат решавани в момента и които касаят всеки един от нас, които живеем в България. И мисля, че като национално отговорни политици можем наистина да седнем на една маса и да се разбереме тези приоритети, можем ли да ги постигнем или не, и ако можем да ги постигнем, дали при това положение трябва да бързаме с избори. Пак казвам, лично мнение. Разбирам ви, но къде е тази маса, вие си я представяте? Утре в парламента или някъде извън парламента? Аз я представам, значи нека масата да не бъде субекта на вниманието, а разговора, който ще водиме. Тоест, ние ще водим разговор именно по тези приоритети, които и президентът е изгадал. С кого да го водите този и разговор? И това, което в момента на мене ми липсва тук около нас е колегите от Движението за права и свободи. Всъщност, ние сме се събрали онази част от българския електорат, които отговаряме национално на нашите неща. Би трябвало национално отговорната партия ДПС да е тук също, но ми прилича на човек, който е хвърлил един кокъл и ние сега се джавкаме тук. Може би казвам. Нека да бъдем по-национално отговорни. Не зависи нито от мене, нито от господин Иванов, нито от господин Прошков. Не зависи от никой от нас по-отделно. Но ако проявиме тази добра воля, ако се покажем национално отговорни, имаме всякакъв шанс да спестим едни 30 милиона лева на държавата, които най-малкото да отидат в бърза помощ, ако не някъде. Добре, национално отговорно е този парламент да продължи работата си, да извършва законодателна дейност, докато се реши датата за предсрочните избори, или е национално отговорно, ако кабинета подаде оставка, утре или други ден, отново казвам, това бяха, нали, думите, посланието на лидера на БСП, кабинета да се разпусне. Кое е национално отговорно? Въпрос на подход и въпрос на отношение. Аз пак казвам, ако тези приоритети не могат да ни обединят... Ето три от партиите в парламента са тук в студиото тази вечер. Ако тези приоритети не могат да ни обединят, крайна сметка ще отидем на едни избори максимално технологично възможно бързи, нека да бъдат септември месец. И суверен, ако е заинтересован в това, кое как ще го управлява, може да зареже за един ден вилата, рибата и гъбите и да дойде да гласува. Но мене силно ме притеснява, че с референдум по време на избори, когато имаме така или иначе ниска активност, когато имаме така или иначе пролетен, летен сезон, както вие го казахте, самия референдум няма да има тази представителност, за която се борим всички. Госпожо Ташева, господин Иванов. Аз искам... Парламента и неговата дейност. Кое според вас е правилното решение? Че новия изборен кодекс показа тежки дефекти. Беше мобилизирана една армия от 61 000 платени служители на разни НПО-та, които гласуваха. Това бяха платени гласове. Вие виждате в колегите от другите телевизии какви фрапиращи неща за купуване на гласове от новата партия разкриват. Там хора са били изнудвани с заемите, които имат към лихварските фирми.
Видяхме също, че за съжаление преференцията не е изпипана. Преференцията гилотинира водача на листата на БСП. Имам предвид любимец 15-15. И в този случай национално отговорно е да си помислим, трябва ли на нови избори да отидем преди да си ме изправили дефектите на този избирателен кодекс, тъй като при първото си апробиране те излязаха наяве. Тоест, според вас да се поправят несъвършенствата и тогава да се ходи на избори. За една седмица. И не може да отложи изборите. Отново виждаме синхрон в момента между Атака и БСП. Няма от ДПС представители. Затова ще коментираме само това, което чуваме в студиото. Синхрона какъв е? Господин Ерменков отново ни връща към важните за решаване в страната въпроси. Госпожа Ташкова казва, има неща, които трябва да се поправят и тогава да отидем на избори. Не, нелегитимно е това управление. Това управление в момента няма мандат да управлява страната. Питам аз какво се случва, ако това управление остане още определен период на власт. Ще се теглят още заеми, дефицита ще скочи толкова много, че ще надхвърли критериите на Маастрихт, ще отиде над 3%. При това положение нищо чудно да ни изхвърлят от Европа. Затова отговорната позиция на управляващите е не да обясняват, че ще решават национални отговорни въпроси. Ако искаха да ги разрешават тези въпроси, имахте прекрасния шанс преди една година да седнете на една маса и господин тогава да разрешаваме тези въпроси. А не сега, когато всичко е приключило. Когато вота на избирателя е ясен, вие да търсите някакви скрити мотиви, за да удължите агонията на българската държава. Значи, не мога да разбера защо или аз не се изразявам ясно, или не се чуваме какво казахте, говорим. Казахте, че има въпроси за решаване. Аз първо казах, че това е мое лично мнение. Второ, никога не съм казал, че като седна на една маса ще излезем със същото правителство след това. Нали? Това не го коментираме. Не, аз само го казвам нещо. Правителството го няма вече. Тоест, ако ние постигнем съгласие за приоритетите, нищо не пречи да има и ново правителство, нищо не пречи да има и друга конфигурация, но е въпрос на национално отговорно отношение. Но не и пак в мандата на това правителство. Да, аз нали, пак казвам. Добре, подайте оставка и всичко останало. Пак подчертавам, изказвам личното си мнение. Какво ще бъде решението на Българската социалистическа партия? Предполагам, ще го научим много скоро. В момента коментираме неясни неща. Има тук някаква, но неофициална информация, че повечето членове на Националния съвет смятат, че идеята за избори през юли не е добра, но подчертавам неофициално. Ако чуем, ако има нещо по-официално и по-категорично, аз ще ви го кажа, докато водим дискусията. Айде да оставим сметките на отделните партии, кой защо кога иска избори, защото това е прозрачно за тия, които занимаваме с политика. Това хората обаче въобще не ги касае. Кога искате вие? Айде признайте. Въобще не ги касае хората. Признайте по вашия анализ, значи, кога е най-добре. В момента, в който подадат оставка максимално бързо, защото нека не подценяваме хората. Кой ще е да ходи на вили, кой ще е да ходи на море и така нататък. Вижте, ако това са техническите причини на социалистическата партия, мисля, че отново се прави грешка. Това няма да се случи. Хората са притеснени очевидно и имат аргументи за това. Оставя се каруцата в кълта. Това не е лошо. За пореден път, на хората май не им се ходи да гласува. За пореден път обаче си оставят каруцата в кълта. Съжалявам, че това е факт. Но социалистите си тръгват в момент, в който се спират европейски пари, в който се очаква ни понижат кредитния рейтинг другия понеделник. Не дай си Боже, защото това означава ни поскъпнат кредитите. На нас. Една от ефектите. Когато трябва да договаряме парите за следващия период, който ни касае наистина нас, като хора най-вече, от тук нататък. А да оставим с аргумента настоящия парламент, който очевидно няма легитимност и това управление няма легитимност, да извършва промени за пореден път в някакви закони, е като да, ако до сега пъдаря не е пазил добре стадото, да извикаме вълка да го опази. Това е невъзможно в момента да се сложи. И предлагате какво опасно. Реформаторския блок води ли в момента с някои от останалите политически формации и разговори? Не водим разговори. Нашия разговор е с хората от тук нататък. Това, което искаха, те се постигна. Да, наистина година по-късно, но това е факт. Трябва да се незабавно да се стигне до оставка и да вървим към стабилизиране, защото се опасявам, че ако се заприемат още няколко законопроекта, което е законово възможно. Ние се съобразим с процедурата. Не можем да гадаем някакви неща, които зависят все пак от демократични процедури. Въпросът е, че оставиш ли, всеки от нас остави ли, да се приемат още няколко мъдри законопроекта. Очаквам да приемат, примерно, законопроекта за една фирма, която се занимаваше доста активно да
съветва в Бобов дол как да гласуват миньорите, да получи лиценз за транспортни превози без лиценз. Спекулации, каза госпожа Таша. Извинявайте, обаче услуги корпоративни още 2-3 месеца. Никой не може да търпи повече. Знаете ли каква е точка първа от дневния ред утре на Народното събрание? Знам, да, защото чух предложението на ГЕРБ към БСП. Да. Ако точка първа за избор на членове на Сметна палата не мине, ГЕРБ казва, че са готови да оттеглят. Вижте, вота на недоверие беше на 25-ти. Ясен е. Кабинета си отива. Нека спрем агонията на държавата. Ето, да ви инициирате вотове. Нека спрем. Що ми го казвате на мен по този начин? Това нещо се случи, вота го внесохме преди няколко дни. Дебатите са утре. Може да се оттегли. Видя се, че самите мандатоносители с подкрепящите ги партии вече не говорят на един език. Имаме нова ситуация. Но питам, какво се случва в държавата? Това ли е управлението, което ще ни води напред? Ето, господин Ерменков е тук. Кажете с Южен поток, между другото, има ли договор или не? Графика питам за Южен поток, директно. Моля ви, трябва да си пуснем графиката, хората са отговаряли. Цената, може би, да кажат. Как според вас България трябва да строи Южен поток? 57,6% да се съобрази с Европейския съюз, 27,5% да не се съобрази с Евросъюза, 7,9% не трябва да се строи Южен поток, 7% сериозен, хората без мнение. Господин Ерменков, всъщност знаете ли истината, че последните няколко дни се усеща форсиране на политическата обстановка и всички се питат дали това е заради сигналите, така, които се дадоха за Южен поток. Искам да кажа една... Малко да поразсъждаваме на темата дали оставката на правителството е свързана с Южен поток. Ако оставката на правителството е свързана с Южен поток, тогава трябваше да очакваме оставки в Унгария, Австрия, Италия, Сърбия и така нататък, защото Южен поток минава оттам. Нещо повече, днеска премиера на Италия, господин Ренци, изляза с една инициатива, която всички участници в Южен поток да напишете едно съвместно писмо. Кой говори проект? Нека, моля ви да се... В подкрепа на това Южен поток да се състои. Ама няма колизия между премиера и неговата позиция и управляващата партия. Не, няма колизия между премиера, Ренци и политиците в Италия, които всички са обединени зад този проект. Това е проблема и това е истината, и това е силата и на Австрия, това е силата и на Унгария, и това е слабостта на България. Че ние нямаме единодушие в политиците за това, че този проект е нужен на България. Дебело подчертавам, в съответствие с законите и с изискванията на Европейския съюз, което винаги съм го подчертавал, даже когато правихме промените тук, спекулациите за това, че са ни ги писали някъде друга, да ги пропускам като несериозни, така едно бръмчене на една муха в пространството, без да му обръщам внимание. Писали сме ги ние и с една единствена цел да синхронизираме законодателството. Между другото, процедурата по инфринджмент, която е наказателната процедура, е стартирана, не е свързана с законодателството, а е свързана с процедурата по избор на изпълнител на точно Южен така поток България. Така че за мен сега е задължително да се случи този поток и още по-задължително, имайки предвид, че той е от българско и европейско значение, да бъде в пълно съответствие с изискванията на Европейския съюз. Въпрос... Коментар от всички, да. Аз мисля, че... мисля, че това, което се случи с позицията на правителството по Южен поток и изобщо с начина, по който беше управлен този проект, е още една от причините, заради която господин Орешарски трябва да се ходи. Става дума за това, че ние не знаем каква е цената. Не знаем договорени ли са такси и какви са те. Тоест, ние имаме една хипотеза за Южен поток. Да, ние сме за този инфраструктурен проект. Нещо повече, ние смятаме, че за него трябва да има консенсус, но прозрачността трябва да бъде такава, че той да гарантира националния интерес. Говорихме преди, може би преди 5 години за между 1 и 2 милиарда стойност. Сега се коментират цифри от 3,8 милиарда. И говорим как това е една прекрасна инвестиция за страната. Финансов или политически е основният въпрос поред това? Защото големия, това са, големия въпрос за недоверието е и политически. Тези. Защото ние имаме една борба всъщност кой да управлява потока. Имам чувство само за това кой ще обере комисионните от този поток. Имаме яснота, че трябва да се случи, но не можем да допуснем чужди страни и на фона на чужди представители държавни да се обявяват речения на българското правителство. Това е все пак ние сме били за Европейския съюз. След това госпожа Даша. Да, кое е икономическия съюз, кое е политическия съюз, войния и така нататък. Зададохте един въпрос за таксите. Таксите, съгласно законопроекта, който колегите от управляващата коалиция от БСП, по-специално
внесоха, таксите ще се определят вече от руската страна, не от България. Грубо нарушаване на... Няма го това никъде, господин Иванов. Много ви моля, дайте да лъжите. И за да приключим с спекулацията Южен поток, нека ясно на всички. Никой, поне аз, политическа партия ГЕРБ, не съм чул да се изказва против Южен поток. Нарушаването обаче на законодателството на българската страна и на европейските директиви и на европейските директиви води до нашето негативно отношение към този проект. Този проект трябва да се случи, той може да се случи при спазване на всички изисквания. Кой финансира Южен поток и кой определя цената за изграждането? Значи, съждението, Южен поток трябва да се случи, но в съгласие с Брюксел към дадения момент е нонсенс, защото току-що ви цитирах представител на Еврокомисията Гюнтер Йотингер, който казва, че няма да има споразумение за Южен поток, няма да има съгласие, докато Москва не признае властите в Киев. Тоест, тук се имаме откровен опит за рекет върху руската страна и съответно върху слабото звено в този европейски проект България. Ние преживяхме вече позора или срама да гледаме как трима сенатори чужди, представете си, американски сенатори, дошли да съблюдават как се спазват европейските изисквания в България. Очевидно, че не са дошли за това. Става дума за геополитическа игра. И как, българския премиер стои и чинно рецитира пред своя народ, че спира един проект, от който ние можем само да печелим. Искам да добавя, само да допълня колегата Таско Ерменков, че не само италианския премиер, но и Виктор Орбан, унгарския премиер, каза, че Южен поток е изгоден не само за неговата страна, за цяла Европа и той ще се строи. Но има нещо друго. Южен поток не нарушава никакви правила, регламенти, директиви на тъй наречения трети либерализационен пакет, в частност на третата газова директива 2009/73/ЕС, по никакъв начин не нарушава никакви европейски правила. От момента, в който излезе на 2 км от плажа при Паша Дере, оттам нататък той е... Моля ви, дайте да го коментираме в някакъв общ политически смисъл, защото в последните минути. Искам господин Прошков. Европа постави неизпълними изисквания към този момент, за да спре проекта, но по геополитически причини. Госпожо Ташкова, много кратък въпрос. Когато беше внесено това понятие морска част на газопровода. Не, моля ви, значи това не е предаване, в което ще влезем в параметрите на проекта. И третирането им като нещо друго, като национално отговорна партия. Питам ви. Сега, колеги от ГЕРБ, колеги, мога ли да отговоря? Много добре съм запозната, ето го носителя. Господин Ерменков иска да отговоря. Морска част на газопровода е въвежда ГЕРБ. Не ние. Нито ГЕРБ в Италия, нито в Унгария, правителствата не са откъсвали част от държавата, за да услужат на чужди интереси. Погледнете си мнението на вашия министър Павлова, че вие го въведахте. Това го направихте вие, господин Ерменков. Вие го въведахте това морски газопровод. Вие въведахте това, че... Ама не може много дълго да обясним. Моля ви. Трябва ли... Кажете едно изречение. Искам господин Прошков вече да чуя. Трябва ли европейското законодателство да се простира върху акватории и територии, които не принадлежат на Европейския съюз. В България, ако ето ви за това става дума. Не. Дайте ги става дума, не господин Прошков. Трябва акватории ли или не трябва? Аз прекаляваме, трябва не, аз да сме прекалено екзактни в съобразяването с европравилата или как? Аз изчаках експертизата, защото очевидно много експертиза е натрупана в всички колеги. Сега, ако почнаха и за нагнетяването, с колко атмосфери гъста ще тръгне, дали може при този наклон на дъното на морето, щехме да влезнем в много интересен разговор, но за мен той въобще не е интересен в момента. И смея да твърдя, че много добре звучи да се казва на хората, вижте какво, това са някакви хубави проекти, ще има работни места, ще станат ни чудеса, ще има ни пари, ще потъкат по тази трава, няма да тече газ, те направо пари ще тъкат. Ние си позволихме да сме единствените, според мен, на този етап, които, въпреки че може не е много популярно, Реформаторския блок казва, че това е опасен за нас проект. Първо, нищо не е ясно около него, както не е било около Белене никога ясно. Нищо не е ясно колко години ние няма да получаваме дивиденд от този проект. От ние не можем да видим един договор по него. На всичкото отгоре, ако щете, в цялата ситуация, като видяхте кои са изпълнителите, които са избрани към момента по договора, няма да има и работни места.
Кой избирате отговор от тези, които бяхме предложили в допитването? Това, което е, първо, това противоречи на енергийния пакет. Второ, това, не това нещо ще се строи към този момент, ако спешно не се вземе мерки по отношение на тази процедура от фирми, близки до властта, и няма да има работни места, уверявам ви. Трето, ние в момента се радваме и ръкопляскаме с ръце за проект, който ще плащат и внуците ни. Казвам, ще плащат, няма да им плащат. За това, защото да си играят геополитическата игра руснаците, прескачайки Украина. Това за мен не е достатъчно. Ние в Европа, ние в Европа не правим така. Въпрос. Ние в Европа не правим така. Обаче бързо, моля ви, въпрос, бързо отговаряте, финални резултати. Южен поток се строи по проектно финансиране и изплащането му във всеки един момент ще става от дейността на... Да, господин Ерменко, знам, ако фалира... Откъде ще плаща българския народ, да, знам, и с какво? Знам тези аргументи. Ако фалира проектната компания, ние нищо не губим и така нататък. Откъде ще плаща българския народ, ще говорите, че българския народ ще плаща, това... което няма да плаща. Напротив, ще плаща по-низко. Ние ще платим... Не, моля ви, значи предаването не е за... Предаването не е за Южен поток. Предаването е за темата Южен поток в последните няколко дни, коментирана политически. Ще платим друга цена. Едно изречение. Ще платим друга цена. За пореден път ставаме съюзник на някой геополитически, който не е член на Европейския съюз. Ние в Европа не бива да правим така. По-добре Украина в Европа, отколкото идеите на Москва. Това кажете на унгарците и италянците, не говорете на нас. Да. И на австрийците. Господин Веселинов, едно изречение и да вървим към финални резултати. Европейски проект. За съжаление, имаше друг европейски проект на Буко, който очевидно Европа не му даде необходимата инерция. Иначе всички подкрепяхме и двата проекта. Нужен поток е един европейски проект и според мен трябва да гледаме на него като такъв. Затова трябва да има спазване на европейските правила и затова трябва да има следване на български национален интерес и търсене на максимално изгодната цена. Това добре, е, благодаря ви. Сега финални резултати на основния въпрос в предаването. Кога според вас е най-добре да се проведат предсрочните парламентарни избори? Измерен в последните часове, след като станаха ясни идеите... През юли 33% от запитаните, през есента 59,1% от участвалите в допитването, без мнение 7,9% от хората, които са участвали в тази експресна анкета. Припомням само резултатите, когато започнахме дискусията, 70% от хората смятаха, че е най-добре да има избори през септември. По-малко, 28,4% края на 2014 година. Така че очевидно септември изглежда на хората, които участват в нашата анкета, в нашето допитване, което прави Alpha Research, най-реалистичната дата. Така ли е? И за вас, господин Веселинов, това са последните реплики в предаването. Моля ви, бъдете кратък. Така е, за мен разумният срок за провеждане на избор е есента на тази година. Очевидно е, че това правителство е изчерпало своя мандат на доверие от обществото. Очевидно е, че този парламент също е изчерпал това доверие и трябва да се върви към думата на Негово Величество избирателя. Това, което обаче трябва да се случи до тогава, е задължителното гласуване. Това, което трябва да се случи, е дебата за гласуването на 16-годишните и за ценза за образование, което... Да се случи къде според вас? В парламента ли трябва да се изяснят тези въпроси? В парламента, и това мисля, че са единствените въпроси, които парламента трябва да разгледа преди своето разпускане. Госпожо Ташева, последни реплики. Когато и да има избори, от изборите демокрацията само расте и хубавее. Те обаче трябва да бъдат честни и прозрачни. На 25 май бяха проведени, може би, най-фалшифицираните избори в България. Всъщност, сигурно половината от вота беше купен или корпоративен. Заради това има заведено дело в Конституционния съд и в прокуратурата. Конституционният съд трябва да се произнесе, защото ние искаме касиране на тези избори. Имаме огромни доказателства, убедителни доказателства за това, че те бяха фалшифицирани. Така че въпрос на седмица или на двуседмична работа на парламентарните комисии е да коригират огромните дефекти на избирателния кодекс и да вървим към нови избори. Само още един въпрос. Понеже сте парламентарно представена сила, ще бъдете ли утре, други ден в парламента? Ще гласувате ли вот на недоверие? Как? Разбира се. Но аз не можах да разбера, беше много кратък дебата, какво лошо има в това ние да изберем сметна палата, състав на сметната палата, легитимен. От нелегитимно управление. Сметната палата е ключов орган. Много важна институция.
Ако на някой му е изгодно да няма сметна палата, да няма кой да контролира примерно приходите или разходите на партиите при едни избори, то това е отделна работа. Но този парламент ли да избере тези членове или следващия, като има избори? И защо да не го е да избере този парламент? Не, просто питам, аз това е позиция. Защо казвате да не... този парламент. Естествено. Господин Брошков, последни изречения. Няма легитимност това Народно събрание. Очевидно трябва да отием към избори и се надявам хората да гласуват и да формират парламент, който може да излучи реална власт. Пак казвам, не марионетна, а реална власт, която може да носи политическа отговорност и да направи реформи. Само тогава можеш да направиш реформи. Всичко останало са приказки. Господин Иванов, още ви си искам. Последни изречения. Аз бих се присъединил към това, което каза господин Прошков. Този кабинет няма вече легитимното право да управлява нашата страна, затова той трябва да подаде оставка. Не е това кабинета, който трябва да излъчи нашият представител в Европейската комисия, не е това кабинета, той няма право да назначава, да предлага членове на Сметната палата и те да бъдат избирани, защото приехте вие един закон, с няма който време, грубо политизирате тази институция. Не, така е че това. Незабавна оставка на кабинета е и да се следват демократичните процедури, които следват след това. Назначаване на преговори, консултации и така нататък. Вие консултации с политическа сила в момента водите ли ГЕРБ? Срещи не водим, с друга политическа сила? Не водим към момента консултации, защото няма оставка. Процедурата е такава. Е, добре, да, партиите си видели резултатите, те предполагам, няма нищо страшно да се срещат и да си говорят. Има ли такива срещи? За какво да говориме? С кого да разговаряме в сегашния парламент? Кой има легитимното право да представлява българската държава от управляващите в момента? Не говори изобщо от политическите сили. От политическите това, сили. Не говоря за парламента. Това, което ние казваме, подайте оставка. Това е, за да приключи агонията на нашата държава, която към момента се води към срив, е незабавно ставка на кабинета и следване на демократичните процедури и разписаните. Благодаря ви, господин Ерменков. Свършил референдум, свърши и Националния съвет на БСП. Това предава репортер на агенция Фокус. Това е станало след близо 8-часово заседание, но не мога официално сега решение да кажа. Последни думи от вас. Първо, една спекулация. Не правителството определя състава и не го предлага на Сметната палата. Състава на Сметната палата се предлага от председателя на Сметната палата, който се беше избран по най-легитимния начин, така че не виждам пречки Сметната палата да бъде съставена в момента с нейния колега господин Иванов. Тази сметна палата да може да действа, защото в противен случай до следващите избори, формиране на парламент и така нататък, ще минат поне 3-4 месеца, което на практика означава, че няма да имаме сметна палата. Ако това е целта и някой да си прави делаверите, нямам нищо против, нека да бъде така. Но, по въпроса за изборите. Първото, което искам да кажа, парламентът, господин Прошков, е абсолютно легитимен. В него са представени около 81% парламента, говоря. Представени около 81% от представените в Европейския съюз депутати наши, евродепутати. По въпроса за правителството, то става легитимно или нелегитимно след съответните гласувания на оставки и не оставки, така че няма да се спирам на тази тема. А по въпроса за изборите, вашето предаване започва с, ако не се лъжа, девиза Vox Populi, ако не се лъжа. Нали? Така е. Аз ще го довърша Vox Dei. Глас народен, глас Божи. Така че есента, видимо ще бъдат изборите, които ще определят нашето бъдеще и се надявам, че до този момент ние ще сме поправили всички грешки в законодателството ни, ще сме успели да накараме хората да гласуват било трябва с политики, било с промяна на закона. Трябва да приключваме. Благодаря ви за участието в тази дискусия на референдум. Следващите три вторника в 21 часа ще се наслаждавате на футболни срещи от световното първенство в Бразилия. След 3 седмици ще се срещнем отново в това студио. Пожелавам ви приятна вечер. Благодаря на вас.